Здравейте, оправяйте се с мен за Созопол. Ще ходя в къщата на братовчетка ми и може би оттам ще направя и влог. И сега ще снимам какви неща ще си взимам. Ще ходя за 2 дни, така че няма да е за много дълго, защото юли бях за седмица и няколко дни, така че да, сега отивам за 2 дни. И ако се чудите къщата, която ви показах, нашата май месец, какво стана с нея, спокойно, нито сме я продали, нито нищо, просто в момента сме я дали на други хора. Но рождения ми ден ще си го прекарам в моята си къща, така че за там ще видите украса и ще ви снимам всички влогове и да ви кажа, че сега вече ще започвам да правя повече влогове. Започваме. Първо трябва да си избера чантичка. Аз мисля, че вече съм си избрала, защото откакто си купих тази чанта, не съм спирала да я нося. Това е най-яката чанта. И сега ще кажете, добре, обаче ти там само ще побереш едно нещо. Не се притеснявайте, там побирам доста неща и които не ги побирам, ще ги прибера в друга раничка. Ето ми е раничката, много сладка, много си обичкам, на Nike. И да. Ако се чуете да си я купите, това не е рекламирано видео. Още. Купете си я, защото е супер сладка. Между другото, когато бях в магазина, имаше само с очички и просто като видях само с очичките и веднага. Сега ще си вземем бански, трябва да си вземем. Ще си направя в бележки списък и ще ви го покажа, за да го видите. Мисля да си взема първо тази блузка. Инспирирана съм от High School Musical The Series, където участва Оливия, там Джина. Тя всъщност в реалния живот се казва София Лайл, не знам дали я знаете. Все тая, тя носи точно такива и аз като видях, че го има в гардероба си и просто много се заребах. Сега ще ви покажа как ми седи отзаде. И така. И с това ще го съчетая с едни дънки, които буквално всички имаме такива дънки. Всички имаме такива дънки. И сега се сетих, че Бели носеше същия топ в The Summer I Turned Pretty, така че да. Ако не знаете коя е Бели, потърсете си тършечката Lola Tunk. И да, просто трябва да намерите. Мисля, че беше епизода, точно където се пееше песента Дежавю. Хора, не ги знаете тези неща. Но обещавам, че ще направя още едно видео с сериали, кои сериали можете да гледате. Мисля, че ще бъде доста интересно на много от вас. Същото нещо стана много тренд вече. Миналата година пак беше тренд, но сега стана тренд по-голям. И аз го имам от миналата година. Тая риза, която буквално съм я носила на училище. Имам с тази риза един спомен, точно така бях облечена. Един много як спомен. В смисъл, много як за мен. Не знам за другите около мен какъв беше спомен, ама няма да ви разказвам сега. И тази блуза мисля да съчетая. Ето я. И сега аз ще си взема дълги панталони, но ще си взема и къси панталони. Така че това е. И панталоните, които са дългите панталони, тези са от Zara. По принцип, всеки път, абсолютно където и да ходя, в някоя къща, или в моята, или в Наадито, където искам да ми е удобно, си вземам Nike панталоните лилавите. Nike първото. Изгубих ги. Ето това е блузката, която ви показах и риската сега ще ви покажа. Това ризата трябва да се изглади, защото но ще изгладя и да. Но иначе ето така седи. Нормална, просто риза. И панталонките няма смисъл да ви показвам как седят, защото не ми се показва, честно казано. Но е така. Ако късите панталонки, които ви показах,
Няма с какво да ги комбинирам, примерно. Или другото, другия панталон, който ви показах. И съм измислила две тениски, две ще взема, защото едната пак ще ме гледа, ще взема две черни. Ето тази на Nike. И ето тази. Ето така седи първата блузка, която е на Zara. И това е втората на Nike. То може би ще го съчетая с ето този панталон. И сега ще ви покажа как всъщност да го сгънете. Панталоните ето така. Правите така. След това трябва така да го обърна. Трябва да направите ето така. И това, което остава, вдигате това горното и го вмъквате. Така ви взима доста по-маничко място. Нямам ще съм ви помогнала с някакъв трик поне. Ето. И връщите, можете така да си ги оставите или да ги навържете по някакъв начин. Ето така. Същото важи и за дългите панталончета. Ето така можете да си ги прибирате. И така също можете да си правите и тенитките. Прибрах белото, другите дрехи, чорапите и сега е време за козметика. Взимам тези две, тази маска и този пач. В ето това ни се сърча на Penny. Между другото, моето ни сърча на Penny е от големите, само да предупредя, защото има и манички. И сега ще си взема и моята си косметика. Ето тази спирала на Maybelline. Уникална е. Всъщност от нормалната спирала на Maybelline, тази ми харесва повече всъщност. Взимам си и рушче на Rare Beauty. Хора, страхотна марка е направила Селена Гомес. Наистина много обичам продуктите на Rare Beauty. Мама имаше другия цвят руш и той е много хубав, но нейният тя си го даде на по-голямата ми братовчетка. Така, аз няма да правим физиономията, то си е ясно. Моят цвят Hope, ако се питате, четка за разнасяне на моя крем за блясък. Крема ми за блясък, това е най-добрият крем. И също от Shigla, те са най-добрите за блясък. Това, или може би това, всъщност не знам, може би двете ще взема. Въпреки че това, искам да видите текстурата само. И от серавето в маничко микроизвивачка. Лепенки, гланс. Най-добрия гланс ever. Това между другото беше балсамче до предишното, а това е гланс. Уникални. Ще си взема парфюми, и бански, и герданчета. Но нямам време, така че чао!